Пита я мъдреца дали трябва да ми се маха задължително, защото не искам. Чехлите? Йок чехли. Сложиха ми система, която не мога да ви кажа какво има в нея, защото и аз не знам. Ама нищо. Направо ме убива това спане. Взехме си по едно кафенце за път. Моята приятелка си чисти лаптопа, защото ще учи. И Истанбул ни очаква. В момента сме на турската граница. Започват и проверките. Надяваме се да минем безаварийно и по-бързо. Миналата година ни караха да слизаме, да показваме багажите, да разопаковаме, което беше супер ужасно. И да, пожелайте ни успех! Точно сега, след границата, спряхме да вечеряме. Миналата година също спряхме тук да хапваме и храната е много вкусна. Намира се първата в дясно, Шел, но по-турски как се казва? Да, пак е Шел. Да, на Шел е ресторанчето и сега ще ви покажа какво ще си изберем да хапваме. Аз си взех ориз, хляб, гъби, някаква яхния с гъби, картофки. Моята приятелка си взе супа, така да е леща. Мерсамек се казва. Да, извинете. И това какво е? Не знам какво е. Ами да не е сладко. Продължаваме с турски чай. Невестата донесе чая. Турската мама го сервира. Много са сладки захарчета. Захарчета, да. Извинете. Снимам. Сега нещо какво ще направя? Вече сме пред болницата. Сега чака моята приятелка да слезне от колата и да отидем на регистратурата, да кажа името си и се надявам да ни настанят. Много хубаво, че има наблизо хотели, ако нещо се случи. Часът е около 3:30 вечерта. Българско време 2:30. В 5 сутринта ние с моята приятелка обикаляме да търсим къде да ядем. Защото в болницата на рецепцията не ни разбират. Не може да се разберем с тях. И не става, и не става. Не можем да си поръчаме храна, защото просто не ни позволява да се регистрираме в турски приложения. Тоест няма как да е деливари. Ние решихме сами да си я доставим. Намерихме едно място, което е на 3 минути от болницата. Пише, че работи. Идваме тук, мястото не съществува. Намираме до него друго светещо от километри с големи... Аз се предам синото на бензиностанция, обаче как? Тя беше там. Ето там ме виж. Ми брак трябва да обърнеш. На къде? Я пусни навигацията. Бяхме да намерим накрая поне суши от бензиностанция и аз си взех някакво сладко с шампастък и кола. Не е препоръчително, но просто допи ми се. В момента е 6 без 10. Най-вероятно след малко трябва да ни будят. Ние още не сме яли, не сме лягали. Но такъв е живота. Трай бабо за хубост. Пускаме си нещо да гледаме. Хапваме си. Аз имам направо турбички под очите вече. Хапваме си глезотийките, които си купихме и заспивахме, защото нямаме време. А пък сме изморени и пътували много, много дълго време. До след малко. Добро утро! Нямаме много време. Ще ви покажа целият ден какво ни предстои. Започват изследванията. Преди малко се запознахме с двете преводачки и след малко ще се запознаем и с доктор. Но с всичко това ще бъдете част с мен. Така че след малко.
Добре заварила. Здравейте. Добре заварила. Благодаря. Хронични шекер. Някакви хронични заболявания, диабет, сърдечни заболявания, висококръвно. Ailede var mı herhangi В bir şey? семейството, майка ти, баща ти, някакви хронични заболявания. Daha önce geçmiş olduğu operasyon. Някакви операции, които да си прекарала. Ринопластика. Рино. Kaç yıl önce? Коя година беше? Миналата точно 13 ноември. Geçen sene tam bu zamanlar. Peki başka var mı? Освен ринопλастика, нещо друго? Tamam. Vücudunda tapmak çıkarmak bir şey var. Diş protezi, lens. Имаш ли нещо в тялото, като лещи, протези, пирсинг, мерсинг, такива неща нямаш? Татуировките боят се. Sigara. Татуировките не се изкарват. Трябва всеки ден да ги слагаш и да ги изкарваш. Малко. Ще има и още подписи, които трябва да направиш. Знаеш ги от миналата година. Да. Помпай сега. Взимай проба. Ти чук ще един дня. Ние бъдеш. Не драмачо. Я няма да го снимам как тъптят. Чуле? Hani atraksiyon falan mı yapmaya çalışıyorsun? Çok saçma bir şey olmuş. Sormuyorum artık, sorgulamıyorum. Ne Boş ver derlerse ya, o. yaparlarsa yapsın. Madem öyle istiyorlar yapsınlar. Biz sadece yanına götüreceğiz yani. Bayılsınlar, istediğini yapsınlar. Ами, почвам. Yalnız çok fena açık. Kaçta buluşacak olduk? Baktık Birde. Бая банки ще напълни. Виж хората, които раздават по няколко банки. Мгм. Да нареимш herhalde. Не. Може да натискаш добре, за да не посинее. Не само да държиш памука, да натискаш. Kolu büyümesi mi var? Да стои така и натискай на една минута. Видахте ли ме? Aha. Поне една минута. Доста. Това е свързано с здравния туризъм. Туризъм ще идем. Ha evet. С здравния туризъм, който идва всеки от чужбина, се подписва, че е съгласен да се лекува. Да. Не виж? Bu da anestezi. Това е било за анестезията. Това е било. O da Това е за гърдите било предишно. Това, което си подписала е за обвиняване на гърдите. А сега ще запознаеш с доктора. Доктора, когато излезе от операция. Лекаря сутринта много рано започва на визитации. И в същото време, ако не продължава много дълго вече, и вече после. Накрая имаме време и за едно кафенце. Хора, сутринта бях малко неадекватна, защото просто те ни събудиха в стаята и ни казаха, че имаме 20 минути да се оправим. И аз стоя и се питам какво се случва. Нямах много време да ви се обяснявам. Имаме сега около 20 минути на разположение да пием по едно капучино, да се поговорим. След това взимаме багажа от хотелската част, понеже ние сме тук настанени в хотелската част и после се местим в тази сграда. Стаята, между другото, е много хубава. Това е фончите, да не си помислите, че съм споделяла коса. От бързане сутринта съм се наклепала. И взеха ми кръвни изследвания. Сега не знам какво следва, но след малко. Чакаме сега за преглед при зъболекар. Имат политика в болницата от 2025 година, че всеки един пациент има безплатен преглед на зъбите и рентгенова снимка, така че ако дойдете в болница Вицена, може да се възползвате от тази услуга, защо пък не. Дори си мислите, че имате перфектна захапка, никога не се знае, че може да имате проблем, така че може да се възползвате.
Янсена я Това е било като сянка, бялото нещо. По време, ние като не го разбираме, се чудим и какво е. Като пломби стоят, нали, за нас. Пита я мъдреца дали трябва да ми се маха задължително, защото не искам. Alınma gerekiyor mu diye soruyor mesela. Yemelik ağrı yapıyor mu? Имаш ли някакви болки от този съд? Ağrı yapmaya alınması gerekiyor. Şurada alt çenenin siniri var. Bu kök siniri ilişkili olduğu için yani sonrasında bir uyuşukluk problemi yaşar. Че там има връзка с нервите. Показва линията, която е свързана с нервите. И ако нямаш такива болки в момента, да не го пипаш въобще да стои. А ще порасне ли някога или ще си остане така там? O şekilde mi kalır? Oradaki o çıkarma... Hiçbir şey olmaz. Нищо няма да стане, нека да стои така. Добре. Върху нервите и ще прави болки, например, или ще промени там пътя за нещо. По-добре е да остане по този начин. Bir şey yapalım mı öncesinde içinde kaçırdım. Buradan alırken alayım mı onları? Ben çekileyim mi? Durayım mı? Ha? Ama ben de varım, beni de çek. Tamam, şu an mesela Kesti. alabilirsiniz şu anda. За мъдреца го уточнихме, нали? Ага. Не е било нещо лошо. Добре. Bunu buraya gitme ihtimali var mı? Tabii bitiririz. Bunun ön alt dişler böyle gidiyor. Предните долни зъби малко назад те са вървяли така малко назад. И го знаеш, Kapattığı zaman üst bütün alttaki dişlerini kapatıyor. Като се затвориш устата, предните горни зъби затварят направо и долната част. Da. Onun için belki bir protez uzmanı hani ya bir ortodonti görebilir. Може да види някакъв ортодонтолог или не dediniz Ortodonti. Ортодонт. Yani. Ортодонтолог. Ortodont. Да. Evet. Не можах да намеря думата. Ya da да го hani разбера. protezle dişler zirkon yapılabilir ama zirkon yapılacak bir diş yapısı hani şeye gerek yok. Boşuna dişine zarar vermeye gerek yok. Може да се направи някакъв зиркония, обаче вика няма за какво да се обреждат тези зъби с зиркония. Aha. От естетична гледна. Gözüne bakmıyorsa zaten момента şey не е yapmaya свързано gerek с yok. здравето. Ако се направи с бондинг, ще се щупи ли бондинга? Bonding diye bir şey varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Onun kompozit yapılıyor işte ama ona kompozitlik bir şey yok. Kapanış direkt sıkıntı. И нямаш нищо свързано с... Yani ön dişleri için öyle bir şey Var- yani var- alt dişler böyle, ön dişler de Само böyle. проблемът ти е захапката. Като се затвориш, нали, като захапнеш сега, предните горни зъби ти покриват. В момента е около 5:10. Докараха ни храна. Може би това е вечерята. Това трябва да е спанак с ориз, мисля. Спагети, хляб, йогурт и вода. Добър вечер от нас. Оправихме се с моята приятелка, починахме си. Сега отиваме да вечеряме на едно много готино място, но няма да ви го показвам още, защото не успяхме да си направим резервация. И да не останем всички разочаровани, предпочитам, ако всичко е наред, на място да ви го покажа. Пък ако не, ще отидем и някъде другаде ще седнем. Яко е тук, яко е. Че красиво, Мариетка. Намираме се в хотел Хилтън. Тук има ресторант, който се води рулфтоп на последният етаж. Има доста висока оценка, пък странното е, че няма абсолютно никакви хора почти, освен една съседна маса. Много странно, защо така. Няма значение, след малко ще даваме оценка на храната, иначе гледката е уникална, сега ще ви я покажа. Ама с кой ще е там? Имаме ризото с гъби, паста пене, коктейлче на моята приятелка, защото аз не мога да консумирам в момента такива вещества. И салатка цезар с пиле. Пастата и ризотото изглеждат много примамливи. Надяваме се да са така и на вкус. И поръчах си Сан Себастиан чизкейк.
хора, аз съм правила вкъщи, даже имам рецепта в TikTok на Сан Себастиан чизкейк, но просто в Истанбул е друго нещо да го пробваш, пък и най-малкото имам намерение тази седмица да отида до Галатасарай и да пробвам оригиналния Сан Себастиан чизкейк. Но след малко ще дам и на този оценка. Иначе ризотото е 10 от 10. Ако имате път насам и идвате тук да вечеряте или да обядвате, може да го пробвате, много ще ви хареса. Добро утро от мен и от клиника Авиценна. Много съм притеснена, пак исках да си тръгвам. Ако имам възможност, все още бих си тръгнала. Както и преди предишната операция. Чакам доктора сега да дойде за консултация. Сложиха ми система, която не мога да ви кажа какво има в нея, защото и аз не знам. И като дойде доктора, ще се включа отново. Привет, привет, привет! Доктора ме начерта, запознахме се. Каза ми, че може да ми сложи, извинявам се, каза, че може да ми сложи между 350 и 400 кубика. Готова ли се? Да, готова съм. И сега отивам да ме оперират. След малко. Чехлите? Yok чехли. Чехлите? Yok чехли. Няма нищо. Дай да почне. Това съм си по-национална. Няма нищо. Efendim, hasta indirecek. Yok hemen. Ama bir şey Tamam, gidebiliriz. Bir tane peçete verir misin bana? Няма нищо. Дай да почне. Това съм си по-национална. Няма нищо. Efendim, hasta indirecek. Yok hemen. Ama bir şey Tamam, gidebiliriz. Здравейте, приятели! Жива съм, здрава съм, 5 часа след операция. Тъкмо се освестих, се събудих, пих вода, защото чак сега можех. Донесли съм и супичка, компот, да се захраня. И така, чувствам се добре. Мислех, че ще е по-зле, напротив, мога да си движа ръката, да си снимам. Странно, само с ставането ми помогнаха сестрите, защото боли си. Не, че сега не ме боли, но съм мината. Но пуснали ме опойката, пък да не стане лошо. Ще видим. Така, значи доктора ми е сложил 375 кубика. Аз съм 1,78 м, тежа 52 кг. Гръдната обиколка ще ви излъжа колко ми е. Но надявам се да изглежда добре и най-вече естествени, защото аз не търся резултата, който да е от всякъде да кръщи. Ето тук е супичката, компотче и водичка.
Хора, аз и миналата година ви казах храната в болницата колко е вкусна. До сега ми донесаха гъбена супа. Искам да ви кажа, че по-вкусна супа аз не съм яла. Уникална е. Много ми харесва. Вечеря тайм, почти като с нощната, само че с тиквички, макаронки, кисело мляко и хлебче. Да ви кажа, човек като не се чувства добре, колко му вкусно и макаронки с кисело мляко. Отивам до магазина. Ще си взема нещо за по-късно, защото хапнах вечерята, но ще гладне отново. Взех си от магазина кашу, съжалявам, Харибо и боровинки. Но не мога да се протегна в момента да ви ги покажа. Всичко това струваше около 250 или 240 лири, което в български пари е, сега ще ви кажа колко е. Почти 10 лева, хора. В България само боровинките са около 5 лева. Този големия пакет Харибо, който аз си купувам, е около 3-4 лева, а да не говорим кашу, огромен пакет 150 грама, да е над 10 лева е кашуто. Тук цените са много по-добре за някои неща, все още. Въпреки че говоря, че и в Турция са вдигнали цените, но не, за храната особено май още се по-евтино, не знам. Не мога и много и да сравня, защото магазина до болницата е много малък и нямаше голям избор, но все пак. Добро утро от мен и от хубавата закуска. Нямам търпение да си хапна яйце, маслинки, сиренци, кашкавал. Мале хора, гладна съм, от 2 часа ги чакам. Като ми кажат винайдън, после е уникално. Чакам доктора да дойде за визитация. Пия си чайчето, закусих. Закуската беше хубава, не беше лоша, особено като си гладен. И чая също ми харесва. В България нямам навик да пия чай, но в Турция класика. И се надявам всичко да е наред. Имам повече болка в лявата гърда, сега ще попитам. Надявам се това да е нормално. И ще разберем след малко. Време е за обяд. Имаме нещо като ризче с месце, зелен фасол. И пак това мандарина ли е? Да, май. И айрянче. Привети от моята вечеря. Ужас. Секунда. Ще да стане изгледам къде преобърна таблата. Това нещо с... Мисля, че е пилешко. Сега ще видя ако е пилешко. Няма как да го ям, защото аз пилешко не ям от много дълго време. Орида, който ме от любимите. И така, ако е пилешко, просто ще си хапна оричето и по-късно ще изляза някъде да ям. Не ям пилешко и свинско, защото за мен лично са много мръсни меса. Ден 2 или ден 1, не знам какво се води. Хапнах си. Гледам си сериала Древните. Чувствам се отново изморена. И усещам болка, няма как да не я усещам. Нямам сили да се разхождам. Надявам се утре да събера повече сила и да си направя една разходка. Добро утро от мен и от моята закуска. Също е като вчера. Не съм мигнала. Болките си ги имам, няма какво да ви лъжа. Поносими ли са? Да. Пречат ли ми на спането? Да. От вчера съм и в онзи период от месеца и съм много по-емоционална, раздразнителна. Може би това ми влияе върху тялото, върху болката. Не знам. Като че ли първия ден нямах такова напрежение, колкото от вчера насам. Но да, може би това повлиява.
Много добре се грижат за мен в болницата. Като имам много силни болки, пише на сестрата на преводача. Тя ми слага система. Не може постоянно. Но така ли, че се случва 2 пъти на ден, примерно около сутринта, вечерта, в които да имам много страшни болки. Днес много гадно се събудих. Кръста ме боля. Оттам и гърдите бяха схванати. И просто двойна болка. Представете си кръста и гърдите. Не знам вече как да спя, хора. Аз не мога да спя по гръб. Направо ме убива това спане. Може би, ако не беше нужно да спя по гръб, нямаше да ми е толкова зле. Не знам, не си усещам вече аз кръста. Рамените. И днес мисля да спя в седнало положение. Тъкмо дойде доктора на преглед. Отпусна ми сутие на малко, хора. Направо идея си нямате колко се чувствам преродена. И осъзнавам, че цялото напрежение и болка не ми е от гърдите, а просто от самия натиск на сутиена и от въпросната лента горе. Малкото ми свикнат гърдите, с нея пак ще ми е стегнато. Но просто наистина, когато той го маха, се усеща една свобода и комфорт на цялото ми тяло. Явно болките не са ми толкова след операцията, колкото самия сутиен. Ужасно е с нея. Тяга се, няма да ви лъжа. Привет, привет! Вече се преместих в хотелската част. Чувствам се по-добре. Преди малко слизах додолу да пия капучино. Днес пих първото си капучино от някъде насам. Сега отивам до магазин Gratis да си напазарувам турска козметика, която очаквам от година да си я купя. И ще ви покажа после какво съм си взела. Няма да прекалявам с покупките, защото не мога да нося много тежко. Така че на няколко пъти ще купувам. Какво си купих от Gratis за 123 лева? Този вазелин за тяло, който е с хиалурон, колаген и бла бла бла. 2 душ гела, напълно еднакви. Просто защото много мечтая от няколко години насам да имам тези sugar cookie на DAF, но в България все още ги няма. Мирише много сладко. Има и пяна и мисля утре да си взема и пяната. Това на Milkshake Therapy. Аз миналата година си бях взела голямото. Това е серум, но това беше май термозащита. Още един вазелин. Този е с ретинол, хиалурон. Colgate паста някаква различна. В България мисля, че няма. И момент продължавам другата чанта. Ох, боли. Секунда. Започвам с маските и пачовете, от които имам нужда. Тази корейската си взех. Тя е колаген. 2 пъти такива пачове. Просто защото идваха по-изгодно с пачове за устни да си ги закупиш. И някоя, която се води ледена. На минус 7 градуса трябва да се държи. Ох. Не знам с какво на турски пише. Мали, съжалявам, че така говоря, но много се измарям като говоря. Този парфюм за коса, пак на Milk Therapy, бях проверила в TikTok и много момичета го приличават с този парфюма на Lush и на Glow, мисля, че беше. Как се казваше онова с мечето, където?
Мирише много яко. За почти без пари, добре. Ох, извинявам се. Този шампуан, знаете, че миналата година се го бях закупила, много съм доволна. И си мислех, че съм купила балсам към него, но се оказа, че е било на друга марка. Това олио за тяло, което видях в TikTok, че също е вайрал. Измивен крем, измивен гел за лице на Биоксин. Някакъв сух шампуан, защото просто имам нужда. И това е интимен спрей. Надявам се да е като интимния гел, не знам. Ох, боли си, боли. Няма какво да ви лъжа. Купих си и грозде, и боровинки, дубайски шоколад. Ох, и след малко. Привет, привет! Ден вече не знам кой пореден, слизам на кафе, чувствам се страхотно, всичко е наред. Така че взимам ви с мен, имах време да си направя маска за лице, процедури, да се оправя. Прекрасно е! Днес изкарахме часове с българките в кафето. Говорихме си много, почти нищо не правихме. Но сега, преди да се прибера, искам да ви покажа какво съм си взела. Разбира се, че турски семки. Дубайски шоколад. Какво ако не си вземеш в Турция дубайски шоколад? Ма моля ви. Дюнер. Ох, не съм яла турски дюнер от миналата година. И хора, прекалявам, но си взех и еклери. Тоест профитероли. По принцип не съм фен на сладкото, но напоследък, откакто стана по-студено, организмът ми страшно много иска сладко. И точно това съм ви го казвала и преди, че не обичам сладко, но се усещам организма. И когато то си иска нещо, давам му го, защото, примерно, лятото и пролетта почти нищо не ям и не мога да вървя против вселената. Не взимайте пример от мен. Примерно за профитеролите, дубайски шоколад и семките съм оставила 5 лева и няколко стотинки, а за дюнера 11 лева са ми дръпнали от картата. Вече има и в Турция са скъпи дюнерите, не знам. Изкъпах се най-накрая, хора, най-накрая се изкъпах, вече съм като нова. Чух се с мои близки хора. Сега ще започна да си гледам моят любим сериал и да си хапвам. Снощи си догледах древните. Сега започвам отново да гледам дневниците на вампира. Това са сериали, също и малки сладки лъжкини и Gossip Girl, които мога да ги гледам цял живот. Но естествено да мине някакво време да позабравя епизодите. Здравейте на всички! Ден 4 или 5, вече и аз не знам. Чувствам се много добре вече. Слизам да пия кафенце. Между другото, нямам ринопластика тази година. Просто това са лепенки, които помагат за дишането, главоболието и за много други фактори, които в момента просто са ми много полезни вместо някакви медикаменти. Отивам да пия кафенце. Днес трябва доктора по някое време да дойде да ме прегледа. И ще ви държа в течение дали всичко е наред. Вече няколко дни подред той ми беше казал, се ги масажирам 3 пъти на ден.
И като пусна сутия на хората, тези, които имат импланти, ще ме разберат, като сваля сутия, колко свободно се чувствам. Наистина. Болка всичко очумява. Хайде да пием кафе. Качвам се сега да снимаме прочетото видео след, защото, както знаете, винаги се снима преди и след, говори се, през какво си преминал, бла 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 и така. В този магазин са обявили, че имат 75% отстъпка и сега ще влезнем да видим какво е намалено. Разхождахме се тук по центъра до болницата, след което сега чакаме и друга част от групата и ще ходим до мола. Аз имам работа до Sephora, трябва да си купя някои неща и да. Надявам се и да хванем някакъв черен петък да учим на някои магазини. Но пък и действително да са ни полезни тези магазини, не просто на някои. В този магазин, който ви показах, нямаше нищо интересно, абсолютно нищо. И нищо не си взех. Този, който имаше 75% намаление, като влязох, ми беше като лавка малко магазинче и нищо. Ние сме дошли тук да харчим пари все пак. Да. След мола се прибрахме и какво да си купя? Няма град или държава, която аз да не посетя и да не си взема нещо от Sephora. Имах нужда от нова пудра, както винаги си купих Sugar Cookie, тази, която се води бяла безцветна, и течния руж на Rare Beauty, който е цвят Happy. Една приятелка има същия цвят, много ми харесва, много по-пигментиран е течния руж, отколкото този, който е не кремообразен, ами сухата консистенция, която се нанася с щетка. Избяга ми думата. Ето така изглежда от самата палитра. Този сухия, а течния е много по-пигментиран. Днес мога да се изкъпя цялостно, да се измия косата. Утре си тръгвам за България, така че влизам да се къпя и тъкмо да използвам новите придобивки, които си закупих. Шампуана вече съм го използвала преди, но сега ще видим комплект с балсама, който не е на същата марка, защото някой не чете, но няма значение, може пак да е хубав. Да, сега ще ви покажа старата ми пудра, която има много мъничко. Sugar Cookie. И този руж, който и той е съсипан, пак цвят Happy. Има бляскави частици. Момент. Остана много малко от него. Но реших да го изразходя този и да си взема течния руж. Най-добре стои на лицето. Ако нанесете първо този с фондютена, върху фондютена, и след това, като сте запечатали цялото лице с пудра и сте го матирали, да сложите от сухия. Не мога да се сетя как се казваше. О, вижте като са нови, колко хубаво изглеждат. Много сладко. И един съвет от мен. Аз съм на мнението, давайте повече пари за качествена козметика, но да не съжалявате, отколкото да си купувате с извинения боклуци, които нямат същият резултат. Както знаем, всяка една жена търси грим или за подчертаване, или да изглежда добре, като излиза някъде да се гримира. Едва ли не е била на гримьор. За жалост, професионалните гримове дават този резултат. Забравих да ви се похваля. Освен, че днес мога да се изкъпя. Вижте ме колко съм пухкава заради този корсет. Освен, че днес мога да се изкъпя цялостно,
Махам си лепенките и почвам да се мажа с крема, който е за заздравяване на раните. Така че е страхотно. Малко ме страх да си махна сама лепенките. Имам чувството, че като си махна лепенката и самия шеф ще се отвори, хора. Но много съм подута. Вижте, като бременна хлебарка съм. Наистина съм като бременна. Но това е нормално, защото самия отток след операцията при повечето жени първо е в тази част, после слиза към корема, към задните части и накрая до глезните малени мога. Симона бременна. Ужас! Мали, как ще изглеждам като бременна? После вие ме съдите защо не искам деца. Аз не мога да се представя такава хлебарка. Ужас. Надявам се оттока по-бързо да спадне, не мога да се гледам с такъв корем. Аз съм 52 кг. Имам чувство, че сега съм 55. И то защото съм задържала вода. Това не е сериозно. Между другото. Така. Този душ гел мирише уникално и както ви показах по-рано днес, си купих и крема за ръце. Имам 2 душ гела и един сапун за ръце. Извинете. Маля, не мога да говоря. Да, имам много козметика, между другото. Не знам как ще събирам всичко и покупките, които си напазарувах последните дни. Аз ще да пазарувам и повече. Просто в магазините не ме устройваха повечето неща. На мен само да ми хареса едно нещо, бих си изхарчила всичките пари. Което не е вариант, но аз съм така. Особено в Турция, да не говорим. О, хора! Слагам си телефона да ми се зарежда, за да имам после батерия за сериала. Имам толкова много да обработвам, а толкова много работа имам останала. Реве ми се. Но пък отивам да се къпя сега. Щастлива съм. Здравейте! Мина почти около месец, всъщност след седмица става месец след моята операция. Все още си нося и този сутиен, който ми препоръчаха, и самата лента, която бюста спада от нея. Ще ви оставя снимка тук, за да видите как изглеждат в момента. Какво да кажа, откъде да започна? Още като се прибрах в България, след 1-2 дни започнах работа в Зенит. Не се пренатоварвах, много ми помагаха, не съм вдигала тежко, но пък колкото по-бързо влезнеш в нормалния живот, толкова по-бързо се възстановяваш според мен. Ако се застоиш и си почиваш и лежиш, по-бавно е възстановяване. Поне от моята призма така виждам аз нещата. Ако доктора гледа това видео, ще ме убие. Но се чувствах много добре, имах леки болки, но те бяха до втората седмица. Имайте предвид, че аз си пих и болко успокояващите до момента, в който като ги спрях и видях, че нямам почти никакви болки. Другото, което е, вече спа на едната страна, нямам проблем с това. В началото спах 2 седмици по гръб, след което вие самите ще видите как организма ви говори. Тялото наистина говори. Вие няма нужда да питате който да било. Поне при мен е така. Доволна ли съм? Да. Препоръчвам ли ги? Да. Отново. Ако не съм казала, 375 кубика, мотива, ергономични. Но не искам да се водите по мен, защото моето тяло е едно, вашето е съвсем различно и най-добре, което мога да ви препоръчам и да ви посъветвам, е да слушате доктора и да не взимате своеволни решения. Искам въпросни 400 кубика или 300. Доктора най-добре се разбира от работата, дори да не е при моя доктор или в болницата, която бях, където и да сте. Просто наистина слушайте за всичко лекарите, както за носа послушах, така и за имплантите, и може би съм една от малкото, която е с първа операция и не съжалявам за което.
Мисля, че пак ще се повтарям, но оставих долу линк, чрез който може да влезнете да се запазите час към въпросната клиника, защото ако пишете на лекари или пък примерно на неждето, много заед, не винаги ще отговори на момента. Така че по-добре влезте, попълнете данните и те веднага ще се свържат с вас. Смятам, че наистина така е най-добре за най-бърза реакция. Както се разбрахме с доктора, още седмица ще нося сутиена, след което мога да ги раздувам и с спортен сутиен. Няма нужда да нося лентата, те така ли, че са спаднали вече много надолу. Резултатът наистина е повече от естествен, на мен много ми харесва. Възможно е при мен възстановяването да е много по-бързо, защото просто имам един разрез и добавен имплант. А пък хора, които си правят повдигане или намаляне, имат повече разрези и най-вероятно възстановяването при тях е по-бавно. Почти вече шева го няма, а усещам от едната страна, като се маже с крема, защото с един крем трябва да се мажа 2 месеца против оставяне на белези след операция, и при самото мазане усещам как само от едната страна леко е останал и почти и шев няма, т.е. самия конец на 80% най-вероятно се е разградил. Не мога да видя и да видя, аз не разбирам. По мое мнение това се случва. Препоръчително е преглед след месец от операцията, но скоро отварят и офис в София, така че като го отворят ще оставя и малко повече информация за самия офис. Може да ме следите в Instagram, за да наблюдавате целият процес за възстановяването ми, защото аз доста често качвам. И другото, което е, ще разберете, когато отворят вече офис в България, така ще е много по-лесно за консултации, за прегледи. И докторите, доколкото знам, всички от болница Вицена ще идват веднъж в месеца тук на консултации, на прегледи. И за нас е много по-добре, въпреки че кой от България не обича да ходи до Турция на пазар. Ами аз вече съм 24/7 в Зенит, така че заповядайте да се видим. Ако имате някакви въпроси, заповядайте да хапнете при нас. Може да ми ги зададете на живо. Най-малкото ще хапнете вкусна храна. Намираме се на Весерион Белински, номер 4, зад билата в Студентски град. Очакваме ви!